Пуснахме записа и сега включваме лайфа във Фейсбук. Здравейте! Здравейте! Започваме с рубриката месечната за разговори на живо в групата и ще изчакам една минута да се съберем. Много ще се радвам, който се включва сега на живо с нас, да напише в коментар дали ни чува, дали ни вижда добре, за да знаем, че може да продължим. Аз ще следя коментарите през телефона. И днес в неделя сутрин, за разлика от друг път, ще си направим една неделя така по спокоен начин и във връзка с тялото ни. Днешния гост, Деница Александрова, ще ни въведе в едно понятие и то не е просто понятие, ами практика, която е и за душата, и за тялото, сакрална архитектура. Дени води групи по сакрална архитектура на тялото и също така и преподавател сугестопед. Ще зачерпнем и тази тема в днешния разговор, като ще имаме около 1 час, 45 минути ще си говорим с Дени и около 10 на минути от тях тя ще ни покаже и накратко ще направи демонстрация на метода, за да може да усетите дори за 10 минути ефектите от практиката и какво представлява тя. И накрая 15 на минути ще има за коментари от всички, които ни слушат. Сега виждам, че имаме коментар. Добре. Те хората ще се включват постепенно. Ние започваме. Дени, ще се радвам да се представиш накратко за хората, които ни гледат. Да, с удоволствие. Добро утро на всички. Диляна, благодаря ти за поканата да се включа в твоята страничка и да разкажа малко повече за сакралната архитектура на тялото, която е мое вдъхновение и вече 9 години занимание. А иначе за мен, да, казвам се Деница Александрова и съм по професия учител. Завършила съм английска филология в Великотърновския университет и откакто се помня, преподавам английски язик. Така съм работила в школи, традиционни школи с класическия начин на обучение, с нивата. 9 години живях и работих в София в една такава голяма езикова школа. Иначе съм родом от Велико Търново и 2012 година се прибрах в своя роден град и от тогава живея и работя тук. И през 2010 всъщност в пътя ми дойде сугестопедията като начин на преподаване. И аз след като присъствах на 1 час на едно занимание, толкова ми беше хубаво, макар че нали, знам езика, но тази атмосфера, в която се потопих, беше приказна. И я избрах този метод за мой професионален път. И сугестопедията всъщност ме и доведе и до сакралната архитектура по някакъв начин, индиректен, защото може би знаете, може би не, но няма много преподаватели сугестопеди, които да преподават езици, аз водя така английски. По този начин и бях поканена в Русе да правя такъв курс. В Русе няма такъв учител. И по време на моето преподаване там, по време на курса, аз видях един семинар, обявен по сакрална архитектура, събота и неделя за женствеността. И отидох от любопитство и от това, че бях свободна, без абсолютно никакви очаквания, даже с голяма доза така съмнение, недоверие, нали, поредното нещо за женствеността, какво ли ще правим. В мене имаше една съпротива, обаче пък и някакво любопитство. Съпротивата беше оттам, че главата ми вече беше станала така, нали, от много знания. Прави това, прави онова, ще стане това. И то, ти знаеш много неща, обаче малко усещаш. Мгм. И когато отидох на този семинар, помня беше 2015 година, за 8 март, аз не знаех на какво отивам, обаче 2 дена трябваше да дишаме и да се движим бавно и да задържаме в определени постановки на тялото, което за мен се оказа изключително трудно, точно задържането и дишането, защото установих после, нали, след тези 2 дена, че в тялото ми има, тогава бях на колко, на 38 години да съм била,
Сега вече пораснах, сега съм на 48, не 47. И тогава осъзнах, че много скованост в тялото ми е имало, макар че от години танцувам народни танци, активна съм по някакъв начин и по планини много ходех, обаче беше ми много трудно да стоя, да мисля за определена зона в тялото и да дишам, опитвайки се да я държа в правилна постановка спрямо съседните ставни хоризонти. Нали, тогава не знаех какво е това ставен хоризонт, но 2 дена нямаше напред-назад, защото ние сме в група с други жени, водещата, нали, води и минава и ни поправи, и ни издърпваше, постоянно е така нагоре ни издърпваше. И аз ми беше много хубаво с това издърпване, така физически да ме хване и да ме изтегли нагоре. И на другия ден си спомням, като се прибрах, тогава живеех в един хостел, в Русе, и като отидох, значи, в събота сме се движили и сме дишали, в неделя сме се движили и сме дишали, и на другата сутрин в понеделник, след тези 2 дена така интензивна работа с тялото, на ден може би по 5 часа, което аз повтях, свличах се надолу, беше ми много трудно, наистина, но 5 в часа си е понеделник. сериозна продължителност. Да, сериозно продължително, защото нали, ние се занимаваме всяка сутрин тук с дамите, Диана също е в нашата група, но само по половин час. А там 2 дена по 5 часа, нали, с паузи. Значи това са 10 часа такъв вид работа с тялото, при което имаш внимание, насочено внимание, задържане в определени зони, примерно колена, ходила, таз, рамена, изтегляне нагоре, нали, стремеж за изтегляне. И след тези 2 дена, аз като отидох да си измия зъбите на другия ден, понеделник от банята, начинът по който се наведох над мивката, начинът по който почувствах тялото си беше абсолютно различен. Все едно беше друга плът. И това нещо, понеже то не идва от главата, то идва като вътрешно усещане в твоето тяло, т.е. в моето тяло, аз се почувствах много красива в това движение, нали? Не просто да хвана четката, да си измия зъбите, да така неосъзнато, а просто тази дъга, която тук явно сме наработили тези 2 дни дишане и изтегляне, тя беше още жива в мен. И начинът, по който се наведох, беше за мен необикновено красив, вълнуващ. И аз като жена, която до тогава не е била свързана със своето тяло по този красив начин, това ме оживи, това ме накара да искам повече от това състояние. Нали, когато нещо ти хареса, карате да се чувстваш лека, красива, по-различно, ти искаш още от него. И мен това ме накара. Всъщност това беше моята кукичка 2015 година да продължа да се занимавам. Поканиха тогава водещата, моята първа учителка, в Търново направихме семинар. Тя ме подкрепи и каза: Деница, ти имаш пространство, давай, занимавай се, почвай да водиш. И така, всъщност аз, може би, след тези семинари, които, нали, почнах да ходя на семинари, да се обучавам, и след 2 години, 2017 година, аз почнах да водя група в пространството, в което си правех сугестопедията. Нали, защото беше голямо и имах голяма зала, която тогава беше под наем. Вече не съм там, но имах място, където можех да поканя и други жени да дойдат и да се движим заедно по този начин и да построяваме своето тяло и да имаме тези усещания вътре в плътта, които да го оживяват и да го преобразяват, защото тялото, то е абсолютно реално податливо на преобразяване. И снимките, които аз съм имала преди, как изглежда, нали, и сега, това, ако някой ми го беше казал, че е възможно, аз нямаше да го повярвам. Нали, защото звучи нереално. Да, то Обаче, може би ще е добре да покажем тези снимки, дали след видеото или сега, ако можеш, защото да, и аз съм ги мога. виждала и наистина е много впечатляваща промяната. Не само визуално, но някак и стойката и цялостното излъчване е съвсем различно. И това Да. искам да потвърдя, понеже аз съм в
групата на Дени вече е четвърти месец за сакрална архитектура на тялото и всъщност човек като усети ефектите и как му се променя усещането за тялото, то просто не искаш да спираш. В смисъл, искаш това усещане постоянно да го имаш. И, и всъщност, какво те привлече най-силно в този метод, Дени? Най-силно ме привлече напълнеността, която почнах да чувствам вътре в своето тяло. Защото до 38 години, нали, никой не ми беше обяснил, разяснил, че тялото има постановка, правилна постановка, по която то е създадено да бъде. И почнах да се интересувам. Запознах се повече с Натали Дорен. И тук искам да кажа за нея, защото Натали Дорен е жената, която е създала сакралната архитектура на тялото. Тя е французойка от руски происход. 26-та година е родена, 2013 година си отива приключва нейния земен път, но уникална жена с много богат живот, която е посветила. Да, тя е била балерина, тук да кажа. От 13 годишна тя танцува и е закървена с красотата на движението чрез балета. Но също така има и много силни търсения и самото семейство. Те напускат Русия, ражда се в Прага, след това живее във Франция, но там ходи на неделни училища, които са християнски и там беседи се четат, неща от Библията, на житията на светци и от малка е закърмена с това, че а, християнството на какво ни учи? Че ние сме Божи храм и духа Божи живее в нас и нашето тяло не е просто една плът, която да ни придвижи от точка А до точка Б и да сме тук на земята, да се храним само, да се обличаме, то е един дом, един храм, в който приютява нашия дух и нашата душа, която всъщност е в този физически съд. И когато почнах да чета за нейния живот, има две книги прекрасни, издадени на българския пазар, препоръчвам ги за жени, които искат повече да се запознаят с този вид движения и осъзнато дихание. Първата книга е за нейния живот, тя е по-скоро автобиографична, а втората е повече за тялото и различните старни хоризонти и какво означават те на едно метафизиологично ниво, защото ние имаме физиология, това е видимото, но имаме и отвъд физиологията, нещата, които са отвъд физиката, това, което е невидимо. А, Напоследък на това се нарича психосоматика, нали, това, което е отвъд тялото, Да, психичните програми, чувства, които ние изпитваме. Но това, което ме даже привлече, беше са ми на дълбочината. столни тук и мога Ти да я ги имаш покажа. чудесно! Да, едната и втората обаче не знам дали се вижда. После ще ги покажа А, в групата. Много се радвам, че си ги взела, Да, да, че ти така беше така. вдъхновяващо разказа за тях, че нямаше как да не ги взема. И това, О, което много ме беше впечатлило, Дени, когато за първ път така гледах твое видео, в което обясняваш за метода, и това, което ти каза, че всъщност автора Натали Дорен, когато отишъл в САЩ, ти е видяла как много хора, които тренират във фитнес и изобщо такива по-тежки спортове, и така сякаш са набити надолу, нали, като структура, като усещане, докато тя говори всъщност за този вертикал и това издигане, което даже аз съм го усещала, когато съм тренирала в фитнеса и наистина се чувствам по-скована. А, добре. И всъщност, можеш ли да ни кажеш каква е връзката между сугестопедията и сакралната архитектура на тялото? Къде виждаш пресечната точка и изобщо как състоянието, в което сме, влияе на начина, по който учим. да. Пресечната точка при мен физически се случи, нали, така. Първо правя курс, водя курс и семинара на сакрална архитектура, отивам там. И той, нали, ме вдъхнови. Иначе, пресечната точка, аз се виждам на ниво няколко аспекта. Първо на ниво човешки неизползван ресурс, който живее в нас
И ти благодаря, че сподели за вертикала, защото хайде първо да почнем от сугестопедията и ще минем към вертикала на сакралната архитектура. Не знам дамите, които гледат, дали са запознати с сугестопедията или не, но това е Ще е добре голяма накратко да тема. кажеш, да. Да, голяма тема и тя не е, нали, сега фокуса на нашия разговор, но ако има интерес, може да поговорим фокусирано върху нея. Но сугестопедията е български диамант, бих казала, защото може би много малко хора знаят, че професор Георги Лозанов, създателя на сугестопедията, той е бил лекар. А, Лекар, психиатър, учен, който изучава мозъка също така. Но той не е бил преподавател, но в своята работа с пациенти стига до убеждението, че ние в нашия мозък имаме неизползвани ресурси, които стоят, те просто спят там, защото средата, която ни се поднася на учене, ако вземем аспекта на учене, тя е много неангажирана спрямо тези ресурси. Защото ние имаме и емоции, имаме и ум. Но ученето, което ние имаме повече разпространено, е тип аналитично. Там емоциите са изключени. И всъщност той прави един експеримент, с който показва, че за един сеанс може да се запомнят 1000 френски думи. И това се прави 60 и... да не объркам годината, но там някъде в края на 60-те години. И той го Един показва сеанс това с каква реално. продължителност? Значи сеансът е с тази продължителност не е повече от 2 часа. За 2 часа 1000 думи. Да, 1000 френски думи, които са изчетени по определен начин от преподавател, който също го прави по определен начин. Мгм. И се прави тест преди това. Нали, хората не са ги знаели тези думи и тест след това, че те 98% от думите вече ги знаят. Те могат да ги преведат. И това нещо, което е правено, съжалявам, в момента наистина годината точно не мога да я кажа, но това дава подкрепата и от тогава държавно ниво и се прави голям институт. В 66-та година тръгва този институт в София и 100 човека, че и повече работят в този институт. Сугестопедията има голяма история. Тя използва, нали, да не се отклоням сега, тя използва и се фокусира върху неизползвания ресурс на нашия мозък. Как той може да бъде активиран? И защо се прилага при езиците? Защото там най-ясно може да се измери какво може човек в началото и какво може след 22 дни. Курсовете, които ние водим, са 22 дни всеки ден, без събота и неделя. И човек от нищото, нали, от ниво, а, почва за 22 дни, горе-долу стига до ниво по тези европейските рамки интермедиат някъде, където може вече да си прави изречения, да говори, да разбира. И този метод на учене, аз така поговорих испански, част от моето обучение за една седмица, почнах да говоря, нали, испански, много се вдъхнових. И така реших, нали, да избира този начин на преподаване и за мен той е най-добрия. Той ти храни душата. Освен, че ти се лекуваш на едно финно ниво, ти ставаш много по-щастлив, много по-радостен, чувство за хумор, веселие, песни, там има много песни, много игри. Та ние сме в радостта и в играта. И сега, да направя някаква връзка с сакралната архитектура, нали? Тя е нашия фокус днес. Вертикала. Когато ние се движим тялото, търсиме правилното място на всяко едно ставно ниво, защото ние, както сме тяло, ето тук аз съм си взела едно цветенце да покажа. Нали, ние имаме вертикал, както цветето има стъбълце, някои цветенца са прави, други са, нали, по-така клюмнали. То си има архитектура, всяко цвете, както и ние си имаме архитектура. Но то си има вертикал. Аз после на постелката ще ви покажа нашия вертикал, как го търсим, как го намираме. На него има 13 ставни нива закачени, като ставно ниво разбираме кост, възглавнички, глезени, колена, лакти, таз. Аз ще ви ги покажа после на постелката и вие може с мен да ги
изучите по вашето тяло. Та ние, когато влезем в този вертикал, ние не влизаме директно, е така отваряме вратата и влизаме. Ние го търсим. Търсим го чрез бавни, плавни движения, които са съчетани с специфичен вид дихание, което да ни издига нагоре. Защото какво казва Натали Дуен? Че възраст, идва от думата ръст и въз. Значи, аз днес съм на това ниво. Обаче, знаейки, че тук моят живот е вид израстване, т.е. аз не съм тук просто за някакви битови неща само да свърша, ами аз да имам някакъв вид израстване в себе си, с годините да чувствам, че израствам, да качвам нивото малко по малко, по малко, по малко, за да може един ден, като дойде края на моя жизнен път, аз да съм се издигнала. Да имам нещо в мен, което да е повече от това, което съм имала преди. Защото е тъжно, нали, когато виждаме как с годините склопваме надолу, срутваме се, загубваме. Стойката, тя влияе на твоето вътрешно състояние. Дали си издигнат, дали погледът е на хоризонта, дали брадичката е на хоризонта. Ти дали си тук и сега и дали искаш да се издигнеш малко по-нагоре. И с това издигане, което ние търсим и построяването на старите нива, всъщност ние разкриваме повече от нашия потенциал. Това, което Твореца е вложил в нас. Защото този вертикал, той е като една тръба, която ние по нея се учим да дишаме нагоре. Всъщност това е връзката ни с Твореца. Ние търсим да напълним чрез издишването нагоре, да напълним себе си, за да може да усетим повече от това, което Той е вложил в нас, в нашата душа, в нашия дух. Да, Той е ето вложил много в нас, да. това е нещо, което и когато водиш практиките много ми харесва, защото тези послания, които сега ги казваш, той чисто преживелищно се усещат. Това издигане, диханието и изобщо много ми беше интересно, че всъщност с издишането не се снишаваме надолу, а сякаш се издигаме така. Това ми беше и малко трудно отначало да го освоя, но вече веднъж като го направиш и някак ти си иска през цялото време така да си изправен. Тук искам да те попитам за това, може ли тялото и неговото състояние да повлияе на увереността, на спокойствието, човек да се чувства по-свободен в общуването? Има ли такава връзка според теб? Да, има и сега ще обясня каква е връзката и тя е абсолютно логична. Първо, относно издишването, да, ще го покажем това издишване, как се случва нагоре, но и тук искам да кажа, че са много важни живите занимания. Да, ти се занимаваме онлайн, но когато отидеш на живо в зала и когато има опит на водеща, която може да дойде, тя ще дойде и ще ти помогне, ще те издигне, ще те хване тук отзад и така хубаво ще те издигне, за да можеш ти да усетиш. Така че искам да поканя дамите, които имат интерес. Да, те могат и онлайн да се занимават, но хубаво е и на живо да се отиде в зала. В София има водеща, в Бургас, в Пловдив. А ти Така правиш ли центрове. живи практики? Да, аз правя Това също е във Велико Велико Търново. Търново. Да, да, в понеделник се събираме. Преди 2 пъти се събирахме, но сега само понеделник се събираме. И на 6 и 7 юни също организирам семинар за сакрална архитектура в Велико Търново. Който иска може да дойде. Може да се абсолютно. Начинаещи, напълно начинаещи Да, могат ли да, да? да. Това са 2 дена движения и построяване. Събота цял ден, в неделя до обяд. Но пак минаваме през цялото тяло, но винаги в началото има въведение, така че може да е за абсолютно начинаещи дами, защото то тялото ги знае тези неща, ние ги обясняваме на ума да ги разбере. И когато усещанията дойдат, той ума даже вече няма нужда толкова много да разбира, защото усещанията са много силни. Ние като жени реагираме на усещанията. Всъщност ние сме, жената е усещане. И тук искам да кажа, че сакралната архитектура на мен лично като жена много ми помогна, защото аз не се чувствах жена преди. Въобще няма го това усещане какво е да излъчваш женственост, да се движиш по по-различен начин. И преди мъжете, които привличах, бяха съвсем различни, нали, като тип. И сега не можех да срещна човека за мен.
И майка ми все, хайде бе, Деница, последния влак вече изтърваш, кога, нали, важните неща, семейството, децата. Аз бях на 42, нямах семейство. Нямах и партньор до себе си, който да усещах, че е за мен. Мгм. Но всъщност аз на 42 го срещнах, но преди това, по време на заниманията и по време на този ритуал с построяването, аз се молех на Бог да ми прати човека за мен. Просто знаех, че вече тялото ми почваше да дава тези усещания. Чувствах това напълване, виждах това, тая трансформация, която се случва с моя физически съд и си казвах, аз заслужавам. Заслужавам качествен мъж. Защото Това е аз вече много бях на хубаво. друго ниво. Ти вече Тялото си била беше на друго променена, ниво. да. Да, А аз бях тук, променена. тук можеш ли да И, споделиш снимките, ако да. са ти някъде под Ами, ръка? мога в чата ли да ги споделя, понеже ние сме в чата. Опитай да споделиш екран. Ако не ти позволява, ще кажеш, за да ти дам достъп. Да споделя екран. Мгм. Добре. Да видим Дава ли снимката. ти го като опция? Да. Само секунда да видя къде беше. Добре. Аха, share. Да. Защото е много впечатляващо наистина и чисто визуално да се види промяната. Да, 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 с удоволствие. То всъщност, нали, то това е, че а, промяната се случва. Аз Мгм. поделих екран, обаче нещо. Искаш ли да ти го пратя в чата, ще ми е по-лесно. Добре, да. И мисля, че тук ще се оправя. Само секунда да видя къде беше. Мгм. И междувременно може да споделиш и какво за теб значи тялото като храм на душата. Да, само секунда, че аз не съм, нали, като трябва първо да намеря снимката. Да, Да видя къде беше. А, това, м, файл. Нещо да ти кажа не ми се случи. А, да, натиснах няма за сега. нещо, натиснах нещо и ми излезе нещо, което в момента не знам как да затворя. Да видим escape. Аха. Ако не се получи сега, после ще споделим, но да пробваме все пак. Да, да, просто малко са ми малки, аз чак съм Междувременно ги... хората могат да започнат да си мислят въпроси за след практиката, тъй като след около 5-6 минути Дени ще направи демонстрация на част от метода и след това ще имаме 15 на минути за въпроси. И също може и да споделите в коментарите дали ви е интересна и темата за сугестопедията, тъй като на мен ми се струва, че си заслужава и отделен разговор за нея, но споделете в коментарите, много ще ни помогнете да се ориентираме. Ами, да, тук виждаме една снимка. Тя не е, понеже... само секунда. Не видя точно какви... Мгм. Да, намерих. Добре, пращам ти в чата. Стана. Добре, Може ли да- сега ще споделя екран. Да. Надявам се да се вижда. Ето, начало, резултати, след раждането и отново резултати. Тоест на тази първата снимка, Дени, предполагам си, точно в началото, когато си започнала да се занимаваш с сакралната Точно, архитектура. точно така, да. Това е А моята. следващата, Да. след колко време горе-долу? Ами следващата, мисля, че е след 3 години. Мгм. И След след 3 раждането години. да влезеш След такава раждането бях гордост. напълняла 20 Поздравления. кг, да. Да. Но и самото излъчване, самата позиция на тялото, мен лично много ме впечатлява. Добре, спирам споделянето. Мгм. И стигнахме до там за това как ти приемаш тялото като храм на душата, какво значение влагаш в това. А, това е за мен лично. От малка съм се вълнувала за това какво е живота, защо сме тук. М, Спомням си, като бях в пети клас, учителката ни по философия четеше един мит за
Сенките и пещерата, мисля, че беше на Платон, този мит. Така много ме впечатли този мит, че всъщност ние сме тук и сме в една пещера и виждаме само едни сенки, но ние не виждаме голямото слънце, което е отвън. И, и може би душата ми е търсила през годините и от трудностите, които съм имала в личен план. Съм търсила всъщност нещо отвъд, което да дава смисъл на всички трудности, през които преминаваш. Всеки една жена от нас е преминала през какво ли не. И точно тези трудни моменти и това, което ни е дало сила и кораж и вяра да продължим, е много ценно. Аз съм го търсила, за да видя. Търсила съм един вид опора. Опора на нещо, което да осмисли всичко, през което преминавам. И тази опора я намерих, си спомням, за първи път в книгите на Сергей Лазарев. Тогава диагностика на кармата, не знам вие дали сте попадали, това още преди сакралната архитектура, че всъщност той говореше там, че смисъла на живота е да натрупваме любов към Бог и да стигнем до осъзнаването, че има една висша сила, от която ние сме част и която ние сме тук на земята, за да се стремим да приличаме на нея, да наработваме в нас качества, състояния, които Твореца има. Защото сега е пролет и като видиме как дърветата цъфват, как са отрупани с плод, как посяваш едно семенце, то расте. Значи това е една... тук на земята ние пред очите ни се случва такъв живот. И ние в телата ни се случва такъв живот. И ние някакси нямаме очи за него да го видим. И всъщност тялото ни е изключително съвършено творение. И какво значи аз да се усещам тялото като храм? За мен то е пример на, на това, на какво е способен един любящ творец, за да ми даде той на мен това тяло, за да мога аз, развивайки се, живейки го този живот, променяйки се, израствайки вътре в себе си на физически план, защото тялото е свързано с нашите вярвания, с нашите чувства. То е видимата наша същност. Ние променяйки него, удохотворявайки него, напълвайки него с състояния, които са присъщи на по-висшата сила, всъщност ние, поне аз за себе си, аз така чувствам, че се издигам, че, че осмислям своя живот. За мен това е като ритуал. Да кажа благодаря за живота, да се опитам да имам повече здраве в това тяло, повече енергия, повече издигане, да се напълвам, за да мога да давам тези състояния на семейството си, на мъжа си, на детето си, на хората около мен. Това е едно такова напълване. Да, все едно Което... напълваме чашата си, за да имаме какво да даваме и на Да, околните. да, да, точно така. И това напълване се случва с диханието. С Да. дихание. И като казваш дихание и се сещам как, когато съм под напрежение, все едно просто забравям да дишам. В смисъл става едно такова плитко, накъсано и реално чрез тези практики си напомням просто да поемам дълбоко въздух, да издишам. И, и тук ми хрумва един въпрос за напрежението. Как може да разберем, че тялото ни е в напрежение, дори когато не го осъзнаваме, че сме под някакъв стрес? Има ли такива знаци, които ни подсказват, че сме в напрежение? Да, да, има. Ти сама го каза, когато сме напрегнати, може да е по-бързо сърцебиене, може да дишането да става по-плитко и накъсано. И тогава, когато вече сме наработили някаква осъзнатост към тялото и сме се докосвали и до спокойствието, и до бавното дишане, и до това блаженство, което може да се разлее в тялото, когато имаме тази опитност, тогава много лесно можем да разберем кога сме под стрес или изнервени, изплашени. Тоест, ние ставаме като един наблюдател на своята плът. Как тя вибрира. И ти много хубаво го каза. Най-бързият начин да се успокоим е дишането. Просто дишаме. 2 минути дишаме. Спокойно. И издишваме.
това никой не може да ни го вземе. Това е в нашата... Много хубаво казано, да. Никой не може да ни вземе дишането. Дишането е един от нали, функциите на нашето тяло, което ние можем да осъзнаем, да го правим осъзнато, но ние можем и без нашето осъзнаване, то пак се случва. Но това е най-прекия път. Дишането. Това е Ай, най-важният начин. Трансформация без дишане няма. Ако нещо остане, нали, в тази наша среща, така в данните, аз ще се радвам това да бъде вертикала и за това, че трансформация без дишане няма. Може да сме изчели 10 камиона с книги, 100 камиона с книги. Тук така да сме в главата, като знание. Ние не можем ли да дишаме и да успокояваме своята плът? Ние си стоим тук. Знанието ни издига. Преживяването и усещането ни издига. Различното усещане. Ние затова имаме тяло. Нали? Иначе тяхме да имаме само глава. Само да четем, нали? Ние затова имаме тяло, да го движиме това тяло. И независимо, Натали дори е на 87 годишна възраст, тази жена, тя е в своя вертикал. Нали? Може би нейна снимка да покажем. Невероятна жена. Майка на 7 деца. е, 7 деца, 18 внука. Нали, с брачен живот над 50 години. Тя е била женена за граф. Обучавала е своите ученички във Франция. Имала е къща и там е имала така като студио с огледала и станки за балет, на което са правили някои движения също. Та а, така, Тени, да, дишането. много ти благодаря, много ценни неща ни казваш. Един финален въпрос преди практиката, за да ни остане време по план за всичко. А, Всъщност в тялото ни са скрити много емоции, ако някакви непреживени емоции, доколкото знам, тялото се ги складира на различни места и реално чрез това движение можем да освободим емоциите. Как се случва това нещо и изобщо има ли някакви негативни реакции при това освобождаване? Защото, нали, случва се, знам, че си е казвала, да кажем, когато раздвижваме раменете, тук може да има скрито нещо и реално да ни се отрази по някакъв начин. За това М, да споделиш. Да, да. А, да, значи, ние имаме физическа плоскост, нашето тяло, имаме емоции, които изпитваме ежедневно, някои от тях, които ги харесваме, са осъзнати. Тези от тях, които ние не ги харесваме, ние ги изтласкваме, не искаме да ги чувстваме и те стават неосъзнати. Тоест, ние ги потискаме. Примерно гнева, много, много подходяща емоция, когато сме гневни. Много често няма къде да го изревем, да го изкрещим този гняв, го потискаме. Тук в щитовидната жлеза може да стои в корема, страх също, страх, който чувстваме от различни ситуации. Той също живее. Всяка емоция, която ние не искаме да приемем, да не я осъзнаем, ние изтласкваме в тялото. И това е принцип. Нали, то просто няма къде да отиде. Той е кръг от тяло, емоции и ум, това в което вярваме, то е едно цяло. Това са трите крачета на една табуретка. Но ние имаме само физиката, ние само нея можем да видим. И сега, какво се случва с тези емоции? И от този месец ние в нашите занимания през месец май добавихме един кръг на работа с потиснати емоции. Не знам дали ти си се... Мисля, че не си се включвала още Да, този жест. запазила съм си записите, но още не съм ги Запазила си, да. направила. Но там с жените работим с конкретни емоции, се учиме да ги пускаме, като ги не бягаме от тях, утвърждаваме ги и просто им казваме да, приемам те, обичам те и те пускам. Нали, това е една друга техника, която така през годините съм видяла, че работи и я добавихме в работата с тялото, но как при построяването тези емоции могат да излязат? Да, те излизат, защото те чакат, те искат да напуснат тялото. Тялото иска да е в лекота, в енергия, светлина, в любов. То така е създадено на тази вибрация да трепти. Самите клетки, те постоянно се обновяват. Но това, което ги държи нашето старо състояние е, че ние не искаме да пуснем неща, в които сме се отъждествили, примерно, че ги чувстваме.
Примерно страх, гняв, срам, вина и тъй. И когато почнем да дишаме и да се издигаме нагоре, понеже вертикала почва да изтегля, почва да активира нашата фасция. А тези емоции стоят в фасцията. И примерно, ако ти е пропаднал слънчевия сплит, ако рамената ги дигаш нагоре, ако тук лопатките са ти разместени и тази движението на фасцията почва да отблокирва изтласкани и застояли емоции там. И какво може да се получи? Болка, дискомфорт, някой път може да ти стане лошо, да се разплачеш. Има жени, които се построяват и казват по едно време, плаче ми се просто. И аз казвам, това е чудесно. Спираш и поплакваш. Това нещо трябва да излезе, да напусне твоята енергетика. Да му дадеш пространство, спокойно да си излезе. Мен ми е ставало лошо, спирала съм, дишала съм и така. Болката, също има болка при построяването, защото ние едно състояние го заменяме с друго. Но, понеже задържаме и движенията са бавни и дишаме, и болката се трансформира. Тоест, болката е недостиг. До там не достига енергия. И когато позволим чрез задържането, чрез дишането, чрез вътрешните желания за промяна, позволим на тялото да се напълни, т.е. то се напълва и болката почва да се превръща в удоволствие. Нали? Това звучи странно, как ще се превърне болката в удоволствие, то ме боли примерно 10 години, но факт, че това се случи с мен. Аз имах тук една болка от лявата страна. Не може въобще да стоя така права, но веднъж си направих експеримент, стоях в една постановка, 10 минути стоях и дишах. Само веднъж съм го направила с 10 минути и болката е намаля на 70%. Тоест, трябва работа с тялото. Работа и желание за промяна. И то вече като дойде удоволствието, ти няма нужда някой да ти казва прави го. Ти го правиш, защото имаш нужда да се Да, напълваш по това начин. постоянство и без насилие. Да, без насилие, точно да, без насилие. Да, Малко по то това малко. Това и аз го усетих по масажи на стъпалата. Когато си правя такъв масаж и в началото много болеше. Макар, че просто с една топка, такава като тенис топка, и уж нищо не правиш, обаче невероятна болка. И вече, когато го правя всеки ден по малко и вече не ме боли така силно и наистина усещам, че има разлика, дори с такива елементарни неща. Добре, Дени, аз сега ще ти предоставя поле за практиката 10 минути. Може дамите, добре. които ни гледат и после на запис да си приготвят. Всъщност ти кажи какво да си приготвят и ако нямат нужните неща, дали могат просто да се събудят боси и да направят Да, движение. могат просто да се боят боси. Ам, Първо ще поговорим малко за дишането. Как точно дишаме. И тук може да сме седнали, след това ще станем прави, за да направим вертикала. Ти ще ме прекъснеш, нали, като мина 10 минути, защото аз няма точно да знам кога Ами са ще се минути. включа, да, някъде Да, до без 5 горе-долу. добре. Да, добре, изключвам Така. се аз. Значи, първото нещо, което ще направим, има ли дами, които искат заедно да опитаме, които са готови? Така, сядаме на столче. Аз съм седнала на един стол. Ако вие сте седнали чудесно, как сядаме на този стол? Така ще направя камерата, за да ви покажа. А, Ето тук тези наши... Свето, да, в смисъл, че се вижда. Когато сядаме, ето тук тези наши, нашата плът отзад, хубаво я вдигаме нагоре, настрани и сядаме така, че да седна и да усещаме коста. Това е нашия четвърти ставен хоризонт, нашия таз. Но е хубаво като седнем с здрави ръце, вдигаме тази плът нагоре, настрани и сядаме на коста. Ето така. Така седнете сега така, по този начин, за да може да изправиме гърба. Като седнеме така, гърба просто няма как да се срути. Аз съм седнала така, имам опора на хълбочните кости, усещам ги, тези хълбочни кости и съвсем спокойно мога да си изправя гърба, без да се
без да се изгърбва. Така. Това е важно. Момичета може да си го ползвате и като се храните, и като и сте на компютъра, като седнете. Опората ни държи гърба прав. А е важен нашия гръб да бъде, да се стремим към вертикала и да държим гърба прав. Така. Относно дишането. Сега първо ще вдишаме няколко пъти, спокойно, както си дишаме, както вие си дишате. Просто си вдишваме и издишваме. Като при издишване опитайте така, пръстънка сламка. Вдишваме, издишваме. И наблюдаваме как дъха влиза и излиза. Сега вдишваме. Имаме вариант, в който издишваме, тялото отива надолу. Тялото отива надолу и коремчето и то излиза навънка. Хайде пак да опитаме. Това ни е, нали, най-разпространения начин. Аз бях така. Издишвам и отивам надолу и гърба така надолу и така. Нали. И като сме на компютъра и пак така. И чупиме ето тук тази предна ос. Обаче има и друг вариант. Дишваме. Ето, изкачили сме се нагоре. И сега може да си похваните ушите, триъгълничетата горе на ушите. И издишайте, но дръпнете ушите нагоре, докато издишвате. Хайде пак да го направим. Вдишваме си. Усещаме тук как се повдигат ребрата, слънчевия сплит. И сега хващаме ушичките горе, триъгълничетата и ги изтегляме нагоре и издишваме. И изтеглям нагоре. Тоест ние не позволяваме на тялото да пада надолу. И тази височина, която сме постигнали при вдишването, това издигане, когато издишваме, се опитваме да я запазим, да не падам. Ами, дишам и оставаме високи. Айде сега ще го направим заедно няколко пъти. Хванете от тук долу ребрата. А, и ето след това движение да ги извадим. Едната ръка надолу, другата нагоре. Хоп, хоп, хоп. Слънчевия сплит, там където почват ребрата, е един от нашите ставни хоризонти. Той трябва да бъде издигнат нагоре и събран напред. Това нещо се наработва с времето. Нали? При мен беше абсолютно пропаднала тази зона, е така навътре, рамената надолу и корема изкочил напред. Тук имах 3 слоя корем, които си мислех, че просто така съм създадена да бъда и че цял живот ще си ги имам. Ето така. Ребрата нагоре, с другата ръка надолу. И отзад, момичета, също така и отзад. Ето тук. Това тук също е част от фасцията, която държи корема. Ето така. Това всичкото е един курсет. Ето той тръгва отстрани и напред, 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 напред. Така. И сега ще вдишаме и ще държим вниманието тук в тази зона и ще се опитваме да не падаме надолу. Ще се опитваме. Така. Се вижда, да виждаме тук тази зона. Не искаме да чуем. Тук също чуваме хълбочните кости. Дишвам. И на издишване тук се издигаме нагоре. Хванете ушите, за да имате физическо усещане, че някой ви издъхва, издъхва, издъхва нагоре. Пак, дишваме. Хващаме. Като пръстънка сламка. Още веднъж. Дишаме.
Сега хванете косата. От косата също може да усетиме това издигане. Вдишвам. И се изтегляме нагоре с главата. Ние на издишване, и това е една от ключа в сакралната архитектура, че ние на издишване се издигаме нагоре. Дишвам. И издишваме нагоре. Като при издигането брадичката си стои на хоризонта. Как търси мястото на брадичката? Палеца слагаме в ямката тук между ключиците, а пък показалеца ето така. И сякаш брадичката ни е сложена на една масичка. Ето така. Очите са на хоризонта, брадичката е на хоризонта, гърдите са на хоризонта. Дишаме. И на издишване се издигаме нагоре. Понеже казах хоризонти, сега ще направим и другите ставни хоризонти. Можем да отидем сега към постелката. Вие, ако нямате постелка, не е нужно. Нали, просто да сте някъде на земята. Така. Ще ви покажа. Там да видим тук. Да. Ще ви покажа как търсиме вертикала в нашето тяло. Надявам се да се вижда добре. Диляна сподели за ходилата. Първият хоризонт, първият етаж на нашето тяло, това са нашите ходила. И тук, момичета, много е важно как поставяме ходилата. Мярката, която измерваме, е палец, трети пръст. Ето това е мярката, с която ние се учим да поставяме нашите ходила правилно. Защото ако първият етаж е разместен, нагоре е всичко и то се размества. И слагаме палеца на втория пръст на лявото ходило, а третия пръст на ръката, където е той, там слагаме втория пръст на дясното ходило. Тоест, това разстояние трябва да бъде между двете ви ходила, втория пръст и втория пръст тук. Ето това е ваше разстояние. И когато ги сложим ето така, и ходилата са в успоредност, както при малките деца. Който има малко дете, нека да му наблюдава как те си слагат краката. Те си ги слагат абсолютно в успоредност. Чертаем две прави оси, които влизат в ходилото, втория пръст и излизат отзад от средата на петата. И това са нашите два пътя, отляво и отдясно. Излизат от петите. Така. Нашия вертикал, сега ще го нарисуваме, за да си представите откъде тръгва. Аз съм вземала една точилка, за да бъде по-видимо. Той тръгва от палеца на единия крак срещу положната пета, палец на другия крак срещу положната пета, чертаем тези два диагонала и търсим пресечната им точка. Пресечната им точка и от тази пресечна точка се издига тази невидима тръба, която издига се нагоре и ето тук пуписната кост с нея се избутвам напред. Тази тръба влиза в чатала и обемно преминава в тялото. Няма как в почилката да покажа, но тя обемно преминава в тялото ето тук. Нагоре пъпа, може да начертаете. Нагоре слънчевия сплит, ето тук. Нагоре ямката между ключиците. В шията влиза и излиза от темето нагоре. Този вертикал. Той разделя нашето тяло на две. Хайде още веднъж да го нарисуваме.
Палец срещу положна пета, палец срещу положна пета. Пресечната точка на диагоналите издигаме нагоре и си го представяме като обемна тръба. Ето с чилката. Ето тук. Влиза в чатала и продължава нагоре. Пубисната кост. Много е важно, момичета, ние като жени. Тук тази зона, тук е нашата устойчивост. Тук ние в таза е важно да присъстваме, защото тази зона ни дава усещане за сигурност, за устойчивост, че всичко е наред. И тогава ще сме и по-психически устойчиви, когато имаме усещане на работене тук в тази зона. Издигаме нагоре от пубиса, пъпа, слънчевия сплит, ямката между ключиците, нагоре в шията и от темето излиза този вертикал. И ние сме закачени на него. И понеже говорихме, имаме вертикали 13 ставни хоризонта, първия са възглавничките, може да усетите да се вдигнете на възглавнички и да усетите тяхната пружинност. Тези 13 етажа, те всъщност Натали Дроен говори, те са наши пружини, за да може ние да се изтегляме нагоре от всеки един ставен хоризонт. Но за да стигнем до изтеглянето, първо се запознаваме с тях, къде са те. Значи имаме пружинки в ставите, възглавничките, втория са глезените, третия са колената. И тук много важно за колената, не бива да ги заключваме, не бива да правим така. Ето аз съм ги заключила и изчувствам една стегнатост, един контрол, едно негъвкаво състояние. Колената трябва да бъдат меки. Меки, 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 като пружинки в женското тяло. Тук търсим един рук, като правилно стук Дени, нагоре. Да. аз се включвам. Много, много добре върви тази демонстрация, но за да се вместим във времето, само да кажа, че ни остават малко минути. Добре, добре. Много ти благодаря. Благодаря, Аз че държи с времето, защото загасена камера правих и аз движенията и изобщо това пак бавно дишане ме върна отново към това състояние, в което искам да съм. Надявам се и който е правил с нас или след това, който ще прави на запис, да сподели в коментарите как се е почувствал и как му се отразила практиката, дори 10 минути само построяване, без да е било дълго. Ще погледна коментарите. Може да зададете сега своите въпроси на Дени, ако изникват такива. Ако не, когато гледате на запис, също може да зададете въпроси. Дени е в групата и ще може да отговори като коментар писменно. Докато чакаме за въпроси, исках да попитам от твоите наблюдения, Дени, вече с толкова много групи, които водиш, кое забелязваш, че първо се променя при жените? Така като най-често споделяне, когато ами започнат да се тяхната, занимават. да. А първо да кажа, че някои жени, това не е за всяка жена. Сакралната архитектура, далеч съм от мисълта, в началото си мислех, че е за всяка жена, обаче не. Защото ти трябва да си в определено вече състояние вътрешно озряла за това да търсиш. Да търсиш спокойствието и да търсиш вътрешния мир. Ако си още в хаоса и в как живота тук с неговите всякакви примамки те е поел и те е засмукал, и на теб това ти харесва, може би сакралната архитектура няма да Нещо ти е на по-динамично сърцето. за някои хора би било. Да, ще има бъде бавно, статично, обаче за жена, която иска която търси промяна и която иска да почне да усеща, вместо да контролира, и която иска да се върне към своята женственост и към една повече дълбочина в своето тяло, и която има и духовни търсения също, това е чудесен вид занимания. А иначе каква промяна усещам? Усещам едно успокояване, едно разцъфване, една светлина в очите им и едно блаженство, което се почва да се разлива в тялото.
Защото ние се връщаме към това състояние на свободно, спокойно, радостно протичане на енергията в нашия физически съд, за да може да служим като жени тук на това, което Бог ни е гласувал доверие да направим в този живот. И Да вършим колко, Неговата воля. колко време мислиш, че е Да. нужен за ефект да се усети от практиката? Ами аз съм имала жени, които много интересно не са били въобще физически активни, нищо не са тренирали, нищо не са правили, идват и още от първото занимание те просто влизат в това състояние. Много ми е било интересно, но явно са били готови за това. А при някои жени има нужда от повече наработване, от повече помощ, подкрепа. Различно е. Не мога да кажа, нали, за всеки. Мисля, че е отклик на вътрешното състояние на жената. Добре, аз виждам Мария ни благодари. Жени е писала, че по-късно ще гледа записа. Пепи се е включила и предполагам, че в последствие през деня повече хора ще могат да се докоснат до метода. Така като едно финално послание, Дени, което би искала да отправиш на дамите, които ни гледат. Да, какво бих искала да кажа? Ами, бих искала да кажа, че да погледнем, и аз съм включително, нали, си го отправям това послание, защото го отправям към целия женски род, да погледнем с едно свято усещане към нашите тела и да благодарим, че ги имаме и че можем да ги движим, че можем да ги усещаме, да ги опознаваме, да развием така едно любопитство към тях, да искаме да ги изправим, да ги напълним с дихание, а и да поемем отговорност за собственото си тяло на първо място. Защото някак си трябва да ни заболи, за да поискаме промяна. Ние ако сме в този поток и тази проточност на тялото, то няма нужда да ни боли. А просто ние ще Това е сме много хубаво послание, да се в погрижим преди здравето. да ни заболи. Мгм. Да, да поемем отговорност за телата си, да ги изучим с любов, уважение, благодарност и да ги построим по вертикала. Много хубаво послание, благодаря ти. И как могат да се свържат хората с теб? Може пак да споделиш и за живото събитие, както и в социални мрежи, изобщо по какъв начин могат да се свържат. Мгм. Ами, аз имам една група във Фейсбук, Сакрална архитектура на тялото с Дени се казва. Тя е публична, достъпна група. Имам и страничка, но още не съм я развила достатъчно. Но нали, то ми предстои, а пък с живото събитие е на 6-7 юни в Велико Търново. Да, можем да споделим линка за тези двете неща, за групата и за събитието, който има желание да дойде на живо в Търново, да се занимаваме 2 дни, да усети плътта си по различен начин. Това ще се случи за 2 дни със сигурност. И вече в групата, да, може да наблюдава, по-скоро да види информация за тези онлайн занимания, които правя всеки месец. Ние се постояваме всеки ден, сутрин в Zoom и работим с различни зони от нашето тяло в рамките на един месец, като построяване. Като има и записи, за който не може да се включва сутрин. Да, има и записи, да, който не може сутрин да си ги направи по-късно същия ден, за да не изостава, нали, от темпото на групата. Това е важно също. Така да си дадеш един вид, да, аз ще се занимавам цял месец, за да усетя, за да видя, за да си поправя кръста, да ни стане по-устойчив. Защото жените, нали, те и болката, те искат да се избавят от болката, да не ги боли. И гърба, и кръста да им бъде по-леко. Така че това също е чудесен мотив, когато имаш някаква болешка, искаш да поправиш. Ето, един месец ще се занимавам по половин час и ще наблюдавам тялото с какво ще ме изненада. Когато построим този храм, енергията тръгне спокойно, свободно нагоре, неограничавана, тогава болката няма какво да прави там. Тя просто напуска. Да, и това е едно много хубаво начало на деня. Аз споделях и в постовете, че откакто правя практиките сутрин преди работа, просто ставам малко по-рано
И деня ми започва съвсем по-спокойно, без бързане. Нали, в началото ми беше странно, че не бързам сега да приготвя закуската, да оправя раница за училище и така нататък, а просто си даваш едно време, в което наистина да се усетиш по-добре в тялото си. И много ти благодаря, Дени, за този разговор в неделя сутрин. Надявам се на всички да бъде много полезно и аз лично ще се радвам да разбера повече и за сугестопедията, но ще видим и в коментарите какво ще кажат зрителите и не само дамите и мъжете да се включат. И до нови срещи с Дени. Ще споделим по-късно в коментарите и в отделен пост как може да се свържете с нея и да се запишете за събитията й. И ви пожелавам една много хубава неделя на всички и на теб, Дени. Благодаря отново. Благодаря, Диляна. Благодаря за разговора, за прекрасните въпроси, за споделянията. Много благодаря. Да, ще Беше кача и в прекрасно. YouTube също записа, освен в групата. И ще се радвам, ако сте усетили полза, да го споделяте, за да стигне до повече хора. Хубав ден! Благодаря. Хубав ден на всички.